Не е лесно. При всички положения не е лесно. Виждате, че няма невъзможни неща. Дори и малка България, дори с минималните така изяви, които може да имаме от към страна и от към държава и от към ресурси като спорт, въпреки всичко успяваме да побеждаваме ние файналите. Кой беше ключовен момент с нощи според теб? И може би първия рунд имаше така решаващи моменти. Първия рунд така бях малко не можах да хвана дистанцията. Мисля, че след това то се дължеше и на това, че не можех да намеря спаринг партньор последната една седмица. Но така в големия бокс ги има и тези мръсни игри, които се случват. Може би действително и Уилямс се е контузил, Шърман Уилямс се е контузил, но нали, може и да не. За мен лично не беше много добре, защото не можах да се подготвя. Имах съвсем различни спаринг партньори, имах съвсем различна подготовка за коренно различен противник и една седмица преди това се смени с абсолютно съвсем различен друг. Равносметката ти за 2013? Не мога да кажа, че ме подразнило, просто вижте, матча премина по начин, по който първият рунд малко бавно започнах. Той пък започна отлично, както всеки един американец. И първият рунд така даже във ъгъла и треньора ми се поскара, вика по-активно, демек, че е за него първият рунд. И оттам вече във втория или третия рунд имаше един момент, в който така го оцелих долу. Тогава вече оттам нататък той така поумекна и видях къде е фул. Две думи за 2013. Нокдауна. За нокдауна, кой от всичките? За смешния, той, който решиха, че си попаднал. Ами вижте, то е ясно, че рефер е американец. Долу един от страничните съди също беше американец. То е ясно, че се търси най-малкото нещо, за да ми подлеят вода. Но въпросът е, че не е дал шанс. Мисля, че рефера като отброи този фалшив нокдаун, всички зрители в залата и по телевизионните екрани видяха, че това не беше нокдаун, така че то си рефлектира върху самия рефер, доколко е справедлив. Реакцията ти беше много импулсивна. Ами защото просто беше абсолютно нереално. Беше абсолютно нереално, то не ме докосна дори, просто стана нещо, станах нестабилен или стъпих на криво. Просто така се завъртяха нещата. Случва се, все пак това си е бой. Брат, поред победи наистина се скласа, в предишните вкарваше повече стратегия, повече тактика заради краткото време срещу Ейбъл. Ами и тук пак бехме изградили някаква стратегия, доколкото може да се каже стратегия, защото още един път ще кажа, че просто не бех подготвен за обратен гард. Макар че последният ми противник Томи Томсън беше обратен гард, именно може би това ми помогна да съм все още в кондиция за този тип игра, защото са съвсем различни. Имаше ли някакво притеснение в твоя клуб за Орлен заради това, което се случи с Бойцов и неговия рейтинг от матч, вместо да се бие с Кличко, той вече загуби? Ами вижте, притеснение винаги има. Притеснение в тях винаги има, аз го прочитам в очите им, никой нищо не ми казва, но аз го прочитам в очите и на менеджер, прочитам го в очите и на треньора и на всичките. Притеснения си винаги има, прочитам го и в очите на моите приятели, на брат ми, на хората, които са в залата. Няма как да няма, атмосферата е много така по-различна, много е напрегнато и няма как да няма. В същото време ти се държиш, да не използвам груба дума, без Макдонов въобще един казваш, уверен съм, ще спечеля, ще бия. Това е твоята защитна реакция срещу всичко това, което виждаш в очите на другите. Няма друг начин. Това е или това, или нищо. Друг начин няма. Няма начин да няма начин. Знаете моят девиз. На темата Кличко, след 19 поредни победи, смяташ ли вече, че той се крие от теб? Давам ти пример, преди няколко дни наша колежка по време на протестите в Украина му зададе въпрос, бяга ли от теб. Единственият въпрос, на който ми отговори, беше това с no comment. Вижте, не мога да кажа, че точно думата е бяга. В негов интерес е да не играе с мен, а да играе с по-слаби. Нормално е, разбираемо. Но има правила, които той не може да избяга. Трябва да защити световната титла на IBF в срок от една година. Или да е оваканти. Това са двата варианта. Аз съм претендент номер 1 за титлата, така че няма как.
твоето лично усещане, бяга ли той? Твоето лично усещане? Естествено той лавира. Естествено той лавира в техен интерес. Големия Кличко приключва, може би няма да играе повече. Виталий, може би няма да играе повече, така че малкият гледа и той да лавира, да се задържат максимално много повече на световния ринг. Това проява на страх ли? Аз мисля, че едва ли може да има страх при толкова опитни класови боксьори. Няма как да има страх. По-скоро не е в техен интерес. Очакваш ли такова посрещане? Ами, честно да ви кажа, не очаквах, но съм искрено щастлив, че има хора, които ме оценяват и които се радват. На мене това ми дава крила и ми дава допълнителна енергия да се развия. Много пъти съм го казал, но това е самата истина. Мисля, че в този матч така видях и аз, и моят екип, и моите приятели, видяхме доста пропуски и искам да ви кажа, че много трябва още да работя. Много има да работя, така го оценяваме, така го виждаме. Въпреки убедителната победа, както може да е победа, така може и да не. Но има още доста да работя и доста да се развивам. Ще наблягаме върху минуси, които видях и аз, и почувствах, и моят щаб. Казваш, че има още един мач до този с Кличко. Преди трудния начин, по който се намира съперници, да питаме от сега кой, какъв профил ще има този съперник, сигурно е трудно и сам да кажеш, но в каква посока ще търсите играч, който да ти е в помощ за боя с Кличко, играч, който носи приходи? Нека да се наслада на тази победа.